Мартине, първо, как коментарът ти за матча, заслужен ли е Хикса, който се случи? Ами, малко съжаляваме, защото повеяхме в резултата. Не, че сме имали някакви невероятни положения или повид, мисля, че имахме Бриджито една ситуация, ако беше бил с едно, но Педро също можеше да би. Мисля, че с една идея нашите положения бяха по-чести от Налевски и с оглед, че поведохме в резултата, наистина съжаляваме. Тяхния гол, виждате от изритена топка, първи път пада в пенал, втори, ръч, бръч и успяха да изравнят от нищото. Но пък ти не пропусна. Еми да, получи се, хубаво центриране, позовах се на точното място и успях да я завърша. Какво стана при вашия гол всъщност? Може би ти си единствена, който Левски трябва да паза трябва в наказателното поле, пък точно ти беше свободен. Еми не, по принцип трябваше друго да заучим от положение, но така са с тези обстоятелствата, че Левски не направиха стена и нашите халфове импровизираха. Стана хубаво центриране от Ваню Минчев. Позовах се така на добра позиция и гол, но наистина те Левски, аз и вътре като играя и се усеща, че така доста внимание се обръща на моето. На моето така место в пенала, винаги има около двама минимум и си подсказват така да винаги да има внимание върху мен, което е най-нормалното нещо. Остават ти любими съперник обаче? Ами не, то, сега да говорим всеки път едно и също. Явно срещу Левски ми се получава. Не правя, 1000 пъти съм казал, разлика между Левски, ЦСКА и Лудогорец или Етър или който да бил отбор. Гледам се да старая да давам всичко от себе си. Наистина, головите срещу ЦСКА и Левски и Лудогорец. Лудогорец няма толкова фенска маса, но ЦСКА и Левски си остава така най-готиното на един футболист. Не визирам само мене, всички футболисти в А-група любимо име да вкарат на тези отбори, защото така вниманието е насочено към тези два отбора. Така да, този матч срещу Левски, този гол, можете ли да те разколебаят, нещо намекна след последния матч, не знам дали е извадено от контекста или така за да и нещо, може ти е последния сезон? Не е намекнато. Наистина, имам си някаква цел, всички я знаят. Ако до лятото головите, които ми остават, са много далечни от това, може би ще бъде края наистина. Но си пожелавам до лятото да съм здрав, да играя колкото може повече. Ако мога да вкарам голови и на лятото ще преценя, ще го взема това решение, дали да продължа. Има ли опасност това да беше последната ти среща с Левски, тъй като Берой може и да не влезе в първата шестица? Може и това, има го като вариант. Пак казвам, не искам да бързам емоционален след мач да говоря крайности, но ако до лятото ни така не вкарам голове, може би това ще е наистина края. Нека да сме живи и здрави и да изчакаме до лятото. В този ред на мисли, купата превръща ли се в приоритет, тъй като шесто място, да, не е много далече, но все пак изоставате. Да, казах и долу на вашите колеги, че за нас мача във вторник се явява като Рубикон, да ни осмисля годината. Според мен това е лично мое мнение, нали, не искам да ангажирам никой, но ние трябва на всяка цена да биеме във вторник и така да останем в играта за купата, защото наистина, ай дори да влезеш в първата щица, Локо Полив са на 100 точки пред нас и трябва утопия да стане нещо, да, или ЦСКА и Левски да ги стигнеш. Така че ние трябва да се концентрираме във вторник, да изиграем, виждате, имаме и кадрови проблеми, да изиграем на максимум този матч и да се опитаме, не да се опитаме, а трябва да спечелиме, за да имаме така една хубава надежда за пролета. Възстановяването, този ред на мисли, колко е важно, тъй като днес дори не направихте смяна по време на матча? Ми там вече към треньорите трябва да се обръщате. Наистина на тях им е най-трудно. Виждате, че от кадрови потенциал сме малко скъсени, защото има и контузини, има и някои си тръгнаха. Така че вече това треньорите може би по-точно трябва да отговорят. Ти готов ли за нови 90 минути, защото ти иска да значи ти? Ще ги говорим с треньора, може би ще коментираме, ще видим, но със сигурност ще бъда в групата и вече ако трябва, не знам кой ще играе, трябва да победим този матч.